Здравейте! Както сте разбрали... Ще ви покажем желе. Няма да е желе. Утре ще направим желе. Значи, днес ние да си представим. Кажи си името. Живка Георгиева Парушева. Така. Аз съм Живка Димова Иванова. Така. Всъщност този канал е на дядо ми Иван Георгиев, който решихме да направим 2-3 клипчета вместо това и да ви съобщим, че да последвате дядо ни, да се абонирате за него и в същото време да харесате клипчето, ако ви харесало. Ако утре ви харесало, предлагам, абонирайте се за канала, ако утре ви хареса нашето клипче с желето. И ако ви хареса, дайте палче нагоре и се абонирайте за канала на дядо. А пък, ако не ви хареса, не се абонирайте и надолу пръщичко. Добре. Ако се абонирате, сега ако се абонирате, така. Да. Ще видим сега да качим това клипче и после след това клипче да направим някаква тема. Просто. Чао! Чао!